Това е Джинс. Едно предаване за мълчанието, което подсилва любопитството. Предаване за неоткритите неща, които чакат да ги намерим. Предаване, което ви кара да търсите. Това е Джинс. А днес сме с рода на баскетболната легенда Ваня Дерменджиева. Моя род Дерменджиеви, винаги съм предполагала, че идва от превода на името, което е Дерменджия, което означава воденичар. Винаги съм предполагала, че някой от прадедите ми е бил такъв, за да има такава фамилия. И това в по-късните години се потвърди от моята леля Кичка, която знае по-големи подробности от съществуването на моя род. А леля Кичка действително знае много и е живата легенда на Дерменджиеви. Човекът, който пази историята за рода и неговите хора от век и половина назад. Рода Дерменджиеви са живяли в село Каракоржели, което се намира в Западна Тракия. Отначало самото село е било турско. По-късно започват българи да купуват земите и със свои животни започват да се населват в самото село, в Каракоржели. Изкупват имотите на турците, а турците започват да се изселват. И в 1920 година вече има 160 къщи български, които са си направили българска махала. Село Каракоржели се намира близо до Гюмурджина и днес се нарича Кровили. Семейната история помни, че някога селото било собственост на Алияга, който бил с Пахия и вероятният произход на заселниците от южните Родопи, предвид някои особености на говорите в региона. Един от тези жители в това село е бил и моя прадядо Петко, който с жена си Вида се населят в това село и имат син Вълко. По-късно Вълко се оженва за Тодора. Нейните родители са Сево и Вълка. И оттам се създава тяхното семейство и имат 6 деца. 4 сина и 2 дъщери. Петко и Вида, първите хора от рода, за които се знае, се падат пра-пра-дядо и баба на Ваня. А от работата на Вълко, техният син, идва и сегашното име на Дерменджиеви. Моят прадядо Вълко е имал мелница в Ере, което след това доказа моите така логични мисли, че рода ми идва именно от професията на този мой прадядо. А ако съдим по събитията, за които има памет, Вълко вероятно е роден в годините около българското освобождение. Но, както знаете, Беломорска Тракия остава в границите на Османската империя до 20-те години на 20 век, а след това попада и в гръцко владение. Новите завоеватели бързо започват да разчистват сметките си с българите. Гърците пращат гръцки попови да ги погърчат българите и им сменят имената. И дядо Петко е бил като кмет на село Каракоржели. Затварят го и за 24 часа майка казваше, че им сменили имената. На всички от български имена им слагат
окончания, смяна на имената и стават с гръцки имена. Леля е Вида, става Виктория. Дядо е Вълко, става Василий. В тази ситуация гръцката армия постъпва относително хуманно. Принудата била, да кажем, индиректна. На кладенеца слагат стражари и не дават да вземат вода, докато не им сменят имената. Ако се смени името, ще се вземе вода да пие вода. Ако не, няма да има вода. И така в срок от 24 часа те са, им са сменени имената. А след смяната на имената дошло време и за интеграцията на новите гърци. Първото рече на дядо Вълко е Петко, Петко Вълков Дерменджиев, роден в 1898 година, пораснал и на 19 години е мобилизиран в гръцката армия да служи в нея. И той е изпратен на границата между Гърция и България. Обаче е досън, че той български войник служи в гръцката армия и избягва. Идва в България и това не е останало скрито. Зато и че Петко е избягал в България, гръцките власти дават на цялото семейство, ги интернират да заминат за България. Определят им срок, в който трябва да тръгнат за България. А Дерменджиеви има ли опит в бежанството няколко години по-рано, след злополучната междусъюзническа война? В 12-та година също бягат и идват до Стамбулийски, едно село до Хасково, близо. До там са дошли и много от българските беженци, когато са бягали и не са ги искали, защото децата им са били малки и плашат и да не ги издадат. В онези времена, преследвани и от редовната армия, и от всякакви башибозушки банди, българските бежанци били принудени да спасяват живота си на всяка цена. И често тя била твърде висока. Тогава Сево, най-малкият син на баба Тодора, Сево, той е роден в 1912 година. Той е бил с нея и тя, понеже като бяга, няма млеко да го накърми, му вари кафе от обикновено кафе. Либлибия, ръж, му вари да го напои, да не плаче. Защото ако плаче, групата, която бяга, не ги искат с тях, че могат да ги чуят и да ги усетят и да ги заловят. И зато и много от българските майки са си давили децата в локвичките вода, само и само да могат те да се спасат и другите деца да спасат. След първото бежанство, Дерменджиеви се върнали обратно в родното Каракурджали, където останали само няколко години, преди отново да поемат към България. Това се случва в 1921 година. Обрали са градините, начупили са бадемите. Баба вика, напълнихме ги в едни стомни. Обрахме и маслините, сложихме ги и тях в... Смачкахме ги една част, направихме зехтин. Другата част си ги сложихме, вика, в едни гарнета и тръгнахме с... Прегнали са голяма волска кола и са се взимали колкото могли по къщината. Той няма кой знае какво, но доскоро гледах на баба едни такива такани халища, работи и най-вече саханите. Медийните сахани всичките бяха
вземати. След години тези бакърени сахани ще останат спомен за внуците. На кой бакър, на кой казан, на кой... На всяко един внук имаше нещо подарък от баба му от медените съдинки. На кой тавичка, на кой малка чиника. Аз имах една много малка, много хубава, симпатична такава чиника, подарък от баба, и тя си ми стои, че това си ми е от баба спомен. А спомените за онези, родните места, още дълго ще тлеят в сънищата на бежанците, поддържани от надеждата за завръщане. Там, където слънцето е по-хубаво, където водата е по-сладка. Те казват, там нямаше зима. Вечерта завали сняг, на сутринта го няма. Идеме в Балкана, там в... И разровиме малко, вземиме лахатки, ябълки, круши, диви, такива се откъснат. Така си мислеха, че това ще си е тяхно, но няма. Някога разорението на Тракия плати цената на стремежа към Македония и Босфора, на националната катастрофа. И когато през Втората световна война България отново получила контрол над Западна Тракия, дерменджиеви решили, че моментът на завръщането е дошъл. В 1942 година мислят, че вече че могат пак да се настанят в тяхната къща, отиват, обаче къщата е заета от гръцки изселници, които са дошли от Турция, от Мала Азия, от всякъде. Те са вече настанени в тяхните домове. Всичко това е приспособено. Нямат къща, няма с какво да живеят, само са я видяли. От един предишен наш гост, писателят Никола Инджов, ни остана съветът на тракийци: помнете, но не отмъщавайте. И как да отмъстиш на хората, които живеят в някогашния ти дом, когато те са същите като тебе, бежанци? Хора, които също страдат по родното слънце, огрявало Анадола и южните брегове на Черно море, и в чието спомени и разкази има същата тъга и надежда за завръщане. Така или до последно на баба ни, тя се надяваше, че ще се иде в Гърция. Рано или късно тя ще се иде в Гърция, защото в 64-та година, аз като се омъжих, моя съпруг е от източна Тракия. И па ние сме от западна Тракия. И баба ми викаше: ние като се пудаме, ти къде ще идиш? Дали ще идиш в източна Тракия или в западна Тракия? Аз се и се насмях и викам: баба, няма да идем никъде. Тук ще сме си. Тя вика: а, ние ще се пудаме. Но тя се надяваше до последно, че ще си иде в Гърция. И дали общата съдба или общата надежда е крепяла тези хора, та след установяването си в България, клонките на рода дерменджиеви се сродяват с Гагамови от Чубанкьой, с Чаневи от Чадърли, с Терзиеви от Булгаркьой. Те са беженци, нямат нищо и обикновено а едни на други започват да си помагат. И по този начин пък и си и вземат и съпрузи, и съпруги. Примерно, дядо Войчо Стойчо е вземал Война Иванка, тя е от село Чубанкьой. Война Мара на Войчо Янчо и тя е от Чубанкьой. Калеко Коста на Леля Вида, той е от Чадърли. Война Кица на Войчо Петко, тя пък е от Кошланли. И баща ми е от Чубанкьой. И всички са беженци, всички са с немотия. Все са почнали от нулата. И също така от нулата започва живота на Вълко и Тодора дерменджиеви,
когато през 1921 година пристигат в България. Пристигат с цялата фамилия, 6 деца, техните родители в Тополовград. Там обаче стоят за много кратко време, според думите на близки мои. И оттам се преместват тук в град Хасково, тъй като там не са могли да намерят поминък. Според това, което са упражнявали преди това в породните си места. Постепенно семейството намерило начин за препитание. Чувала съм, че когато прадядо ми Вълко и баба Тодора с 6-те си деца, едно от които е моят дядо Стойчо, са пристигнали в Хасково, бабата Тодора е започнала работа в тютюневите складове. Това, което знам и от баба ми, всички, които са идвали тук, особено тия по-младите, са си писали рождени години поне 2 години по-рано. Баба ми също беше от тези хора, за да могат да ги приемат на работа. Моята баба Иванка също е работила в тютюневите складове, когато е пристигнала тук, там се и пенсионира. Така продължавал животът на новото място. Прадядо ми Вълко, той, доколкото знам, е бил много сръчен и обработвал дървени неща, всичко, което може да се изработи от дърво, така е казвала моята леля. И хурки, вретена, такова нещо съм виждала в покъщнината на баба ми. Даже съм виждала как се преде с хурката, вретеното, което навива преждата. А освен тези предмети, изработени от ръцете на прадядо, Ваня намирала в мазето на къщата и интересни неща, останали от дядо и Стойчо. Аз си спомням като дете, ученичка, може би 4-5 клас, имаше криза за тебешир в училище, а нашето мазе беше пълно с тебешир, явно след приключването на търговската дейност, нали, като идва новата власт. Беше пълно с кутии тебешир и аз бях много горда, когато можех да доставя тебешир в нашето училище. А тези тебешири и другите стоки в мазето били остатъка от търговията, с която изхранвал семейството си дядо Стойчо. Дядо ми Стойчо, след като се преселва в Хасково, започва да се занимава с търговия и е развил доста сериозен бизнес с търговията, тъй като е отворил 3 магазина в центъра на Хасково и по разкази на родителите ми, той е обслужвал доста голяма област в Кърджали, Стара Загора, Хасково и околните села със своите стоки. И сега в Хасково, като се каже Стойчо Дерменджията, е с едно от най-добрите имена, което може да прозвучи като търговец на всичко. И така, полека, Стойчо Дерменджиев се замогнал и купил от банка сградата на някогашното еврейско училище в Хасково, която ремонтирал и превърнал в дом за семейството си, а на първия етаж отворил 3 магазина. В тази къща е роден и Вълко, бащата на Ваня. В нея ще доведе и съпругата си, Николина Пълнова, пород от първомайските села Езерово и Драгойново. В
В селото има много стари родове и един стар род е Юрукови. Рода на Юрукови е в горната махала, къщите им са запазени. Рода Юрукови се славеше в селото. От моята баба съм запомнила много честни, трудолюбиви, работливи хора. Една от които беше баба Малама, гарниската Юрукова. Така и казваха, съм запомнила. Бях ученичка в пети клас. Тя се грижеше за параклиса в селото Свети Николай Чудотворец. Много честна, добра, работлива жена. Николина по майчина линия е от рода Юрукови. За произхода им има смътен спомен, че са дошли от Одринско. Но дали е така и кога се е случило това, Йорданка Недева, другата леля на Ваня, не може да ни каже. Най-възрастната от рода, която знам, е баба Стана. Тя последните си години от живота изживя при дядо Поп Никола. Аз съм лично съм я виждала вече на преклонна възраст. Тя е намерена като бебе, изоставена и е отгледана от дядо Запрян. Всъщност баба Стана не е от Юрукови, а е женена там. Мълвата твърдяла, че е намерено дете, а злите езици твърдели, че родителите й били турци, бежанци, та затова в селото някои я наричали Булата. Онова, което е безспорно обаче, е нейната красота. Тя е много красива била девойка. Жени се за даскал Васил Юруков. И така се сродява с този род. Съпругът на баба Стана, даскал Васил, се върнал от Първата световна война тежко ранен и скоро след това починал. Оставил трима сина и една дъщеря. Жена, която през цели си живот се е трудила, не е имала късмет да оживеят всичките и деца. Остава само майка ми. Баба ми се омъжила за дядо ми, който е роден в Драгойново, дядо ми Петко. Доколкото знам, така се носи, че той е дошъл и е откраднал баба ми. А дядо Петко Пълнов е от съседното Драгойново. Когато тръгнахме към селото, нито Ваня, нито екипът ни беше успял да разбере нещо повече за рода на дядо Петко. А то се оказа, че той хич не е случайен. Родът на потомците на Паун, Атанасов, Манолов, Везирев. Според книгата на Стефан Узунов, някога учител в селото, Паун е потомък на търновския род Везиреви и техния клон Нолчевци. В края на 17 век двама братя от този род, Паун и Атанас, се заселват в Драгойново, а внук им, Паун Везирев, ще бъде най-верният човек и съратник на прочутия ангел войвода. И през 1853 година ще дари двора си и средства, за да бъде построена църквата Свети Георги. Та такъв е рода на Ваня по линия на дядо Петко, който след като краде баба Райна, се установява в Първомай. Дядо ми е бил полицай и тази негова професия обаче в последствие се оказва доста проблемна. Дядо Петко работи като редови полицай до преди 9 септември. Дата, която преобърнала живота и на дъщеря му Николина, майката на Ваня. В училище е била, може би, най-добрата ученичка, с изключително влечение към знания и желанието е било да следва медицина и да стане лекар. Кандидатства в София.
получава най-висока оценка при кандидат-студентските изпити. Когато обаче идва да се записва, нейното име не съществува в списъците. Никой не знаел какво се е случило, докато Войчо и Недю не успял да се добере до документите й. Отгоре в левия ъгъл е написано дъщеря на полицай. От царско време. Такива са семейните тайни на Ваня Дерманджиева, потомка на бежанци и воеводи, на хора устояли на предизвикателствата на времето, без да загубят най-важното, човешкото в себе си. Хора успели да съберат дом и да отгледат потомство. Хора, силни и в мълчанието си. Понеже моите роднини не говореха за това, аз знам много малко неща, но те ми дават ясен отговор, защо не са искали да говорят. Никога не разказваха за случки, които са ставали по време на бягството. Каквото им е ставало, те просто като ги попиташ и замълчават. Какво ни им се говореше? И въпреки тези стени от мълчание, стените, зад които възрастните крият миналото от бъдещето, винаги има смисъл да се връщаме назад. Защо се ровим в миналото? Защото първо на мен ми е интересно моя род, откъде всъщност произлиза. Хубаво е историята да се знае както в личен, така и в световен мащаб, защото за мен бъдеще без история няма. Това е Джинс.